След 50 така майката се трака, шипо в двата крака, дърпате далака, главата ти се мае, сети се пикае. Час по час клозета е поздрав от диабета. След всеки банкет излъчка, а всеки месец и бръчка. Въртите артрита, тегнете флебита, режете гастрита и хич не те пита, че даваш мило драго да спасиш лумбаго. И ето, че довтаса и брата и шияса. Шум в ушите, перде в очите, е първата роза пресничка склероза. Пасив акъла, актив майсъла и гордостта мъжка започна да кръшка. Ама пуста простата и тя обърка нещата. След 50 така майката се трака. Браво!